Едно видео, създадено от Атанас Чиков, имиграционен съветник към счетоводна фирма Help for BG Ltd. Това видео е създадено януари 2019 година. Към датата на създаване се плащат данъци за финансовата 2017-2018 година. В момента сме финансовата 2018-2019. Датите, които всеки един самонает self-employed в Великобритания трябва да знае. 31 януари. Това е крайният срок за подаване на онлайн данъчна декларация за самонаето лице, освен ако не сте получили уведомително писмо от Агенция по приходи и митници на Нейно Величество HMRC всяка година след 31 октомври, както в този случай имате още 3 месеца за подаване на декларацията. Сумата от всички данъци, дължими за предходната данъчна година, трябва да бъде платен. Ако сте самонаето лице и трябва да извършвате авансово плащане данък по вашата данъчна сметка и клас 4 национални осигуровки, първата вноска трябва да бъде получена до полунощ на 31 януари. Ако смятате, че вече подадената данъчна декларация за отчетен период е сгрешена, може да я промените в период до 12 месеца след 31 януари. 1 февруари. Ако сте закъснели да подадете данъчна декларация като самонает и да платите данъците си към Агенция по приходи и митници, HMRC, ще бъдете глобени автоматично 100 паунда. Лихвите ще започнат да се натрупат върху всички неплатени данъци. 5 април. Това е краят на данъчната година. 6 април. Това е началото на следващата данъчна година. 31 май. Ако имате служители, това е крайният срок, до който трябва да им предоставите копия на формуляр P60. Това е формулярът, който им показва какви данъци са платили през данъчната година. 6 юли. Ако имате служители, които ползват придобивки в натура, служебни, автомобили и други, това е срокът, до който може да им връчите копия от формуляр P11D за платени данъци върху тях. 31 юли. Това е крайният срок за плащане на втората авансова вноска на данък към данъчната ви сметка за следващата година. 5 октомври. Ако е необходимо да се регистрирате като самонает към Агенция по приходи и митници HMRC за следващата данъчна година, това е крайният срок. Ако сте се регистрирали като самонаето лице през настоящата данъчна година, но сте изгубили данъчния си номер, това е крайният срок за пререгистриране чрез подаване на формуляра CWF1 за самостоятелна заетост. 31 октомври. Ако искате да подадете вашата индивидуална данъчна декларация на хартиен носител, а не онлайн, тя трябва да бъде подадена до 31 октомври. Финансови дати за вашата фирма. В допълнение на тези дати, ако имате собствено дружество с ограничена отговорност, ще имате крайни срокове, базирани на началото и края на собствения ви отчетен период. Ето някои, които трябва да имате предвид. Дати за плащане на ДДС. Ако плащате ДДС на 3 месече, във вашия сертификат по ДДС трябва да е посочено в кой период попадате. Обикновено има цял месец плюс седмица от края на счетоводния период, за да може да попълните декларацията за ДДС и да извършите плащането. Дати за плащане на корпоративен данък. Ако облагаемата ви печалба е по-малка от 1,5 милиона лири стерлинги, вашия корпоративен данъчен срок обикновено ще бъде 9 месеца и 1 ден от края на счетоводния период. Подаване на годишни отчети. Годишен отчет в регистъра на фирмите Company House Services трябва да бъде подаден 9 месеца след края на финансовата година на вашата компания. Подаване на данъчни декларации. Необходимо е да подадете данъчната си декларация 12 месеца след счетоводния период за корпоративни данъчни цели. Крайни срокове за плащане на данък общ доход и национални осигуровки клас 1. Ако наемате служители и работници, имате крайни срокове за изплащане на данък върху общия доход и националната осигуровка клас 1. Те трябва да бъдат платени до 22 число на месеца, ако плащате по електронен път. Ако средните месечни плащания данък
общ доход, национални осигуровки и студентски кредит са под 1500 паунда, плащанията могат да бъдат извършени на 3 месечие. Абонирайте се за нашия канал, за да не пропускате, когато имаме качено ново видео. Всички видеоклипове, които сме записвали, може да откриете на сайта ни www.tvforbg.co.uk.